Ще хвърля. Аз съм много слабо се чуя. От тях ще по... Това е. Май трябваше надясно да си. Май нищо се не види. Да. Те много правилно си да. Вау! Второ заря хора. И отишли. Хора, ние да сме на концерт. Втория един много по-грозно. За първи път между другото не съм на паметника на зера. Не са. Да. Аз съм на рождение ми ден съм на паметника. Това е малко по-грозна заря. Те зари са такива щурти, как стряскат животните. На една година кучето ми се обеси на синджира, човек за да зари. Как ти се обеси, бе? Не така беше на синджира и се стресна от зарите и се бе обесил. Ама сега идваш да ги снимаш зери. Еми те няма да ги спрат, поне да ги снимат. Вау! Сториш. Та, като вчера тази заря. Иначе, Ми нямат финанси с друга. утре пак ще има. Концерт! Утре вече мой да съм на памет. Ми дойда музика. О! В последния момент трябва да дъгърна. Той Пастилян за първи път ми е заря на неговия рожден ден и той си е стар. Те тази заря в чест на Стилян е правят, да знаеш. О, да, Не, за клуба Тобърще панагирище. Абе, мен не е ясно, че не е за Стилян. Това е общо за двете рождени дни. Да. На футболни отбори на... Как познава? Не, това мога да се сира понякога. Това вече е я. Вау! Това трябва да е германска. Охо! Това вчера беше от Астания. Днеска е германска, трябва Китайската. То затова повече си На! ще било най-лъго. Това малко... Китайците да гледат всичко, да. Ще и дрехите са супер. Мали! Ти къде? То тук гърмат всичко. И сега трябва да познаваме какви са тези цветове. Цветовете да познаваме. Да, цветове на зарята трябва да Какво познаваме. е те му описали? В принцип, жените не могат да се дълтомислят. Само при мъжете има тази номера. Аутисти. Те по принцип са намали. Да. Кука. Едни са разни безмозови. Две глави без мозък. Да. Ако се гледа новите съседи, ама дори има. Да. Той ме е любим. След това ми уресил. Да. Това е емблемата. Охо! Едоня фина. Дойде финал, ама трябва да се спомина. Да, бе, моля. Тя нали почина? Това се преди серията на новата. Айде, там ги направя на сол. Ехе! Много вкусно беше. А не беше столица на...
разберете Бестик. къде. Вой! Много тихо става. Ние тук да не сме на химна, е. Те всички замълчаха. Много ма кипат малко, как се опитват да се правят интересни групи. Пред не бе, остави го. Няма проблем сега да се. Не, аз съм сега да. Споменавам. Не знам, аз не съм много брат. Или с... Миналото година се беше кучето. А? Не се обесим. Ми. 3-3. Добре, преди 3 Но дни. се загубиш место на една височина. А? Вой! Не е забавно. Извинявай. Не, не е забавно. Извинявай. Не, аз не се Не, аз просто не искам ядове, ама... Нещо не съм те обидила. Спокойно, just chill. Просто не се не искам. Ще има още една. О, ще има това... Аз знам, че съм ниска на метри, такива съм гените. Какъв топ е нарой, хора? Баща ми е 2 метра, майка ми е 1,30 м. Е, ти по средата. Еми да, аз съм средата. Тръгваме. Ама не има още една. По принцип трябва да има. В принцип трябва да Трябва да има. има такова. Даже друма още е горе. Ще има още една. Трябва да има. Ще има още една заря. То ще има още една заря. Огнената хризантема, да. Сапа и лазери. Сега ще видим, ако следна паметника може да има. Не, че днеска е само тази. По принцип има само тази. Аз си мисля, че днеска е само тая, а утре трябва да се... Трябва да има Вчера още. имаше една откриваща на огнената хризантема и тая на Естония. Ама още не се светва. Днеска трябва да е само тая. Нещо не се Това за Ако има още една, ще Да. мине. куда малко по-хубаво. Я, Да. на тротуара. Там Да снимаш сега. Снима пътя. не снимам пътя. И ти го снимаш пътя. Край, Георги. Не, се Бе, спри снимаше, паметта на телефона ще приключи толкова бързо. Направил си YouTube канал и качва всичко. Е, гати умното дете. Браво. От него ще излезе инфлуенсър. Но вече ще Ютубър. снимам. Пресли. Пресли номер 2. Е, само така ще го поседа. Ама още само се създам клип, видео канал в това. Той затова в момента е готов с камерата. Той прави цяла документация. О, той ще го качи това и на нашо и се слушат разговорите. Е, го Аз ще го За кача 20 в години ще канала и го в Фейсбук. Ай, във Фейсбук. За 40 години, когато децата ти гледат видео или нещо модерно на YouTube, пак се е свързано, си представи да те слушат как ги трампаш. Кажеш, това са аз създади бъби. Айде, няма Няма повече. повече. Няма повече. Не, си много почна.